Това, което виждате пред вас, е изображение на ранната кирилица във вида, в който тя е съществувала успоредно с глаголицата. Под всяка една от буквите е изписана нейната цифрова стойност и наименование. Имената на буквите са дадени от Константин Кирил Философ, определен като автор на този акростих. Първоначално акростиха е изписан под символите на глаголицата, в последствие преминава под ранната кирилица. В процеса на превода ще виждате вляво изображение от буквара на Карион и Стомин. Целта на графичното оформление е да ви разкрие красотата и изяществото на изписване на буквите и да ви запознае с популярни думи, оглавявани от тях. Нека да започнем. Аз буки вядя. Аз буквите зная. Първите две букви образуват черковнославянската дума за азбука. По подобен начин в латинския буквите алфа и вита образуват алфавита. Ясно се вижда влиянието на латински език върху Константин Кирил Философ при създаването на нашата писменост. Глаголи добро ест. Красноречието добро е. Думата глаголи е използвана в смисъл на умението да си служиш с речта. В съвременния български език глаголати не присъства, но в македонския съществува думата благоглаголив, красноречив. Живяти дзяло земля, иже и дерв, како людие. Живейте в едно с земята, по начина по който дървото, така и хората. Буквата дерв е дадена в различен шрифт. Тя е отпаднала доста бързо от българската кирилица, но се запазила на територията на Сърбия и Хърватия и представлява ключов символ в посланието. Дървото символизира същност с здрави устои в земята и клони, разперени към света на идеите и Бога. Тук присъства концепция, че плодове може да родиш само ако имаш здрава връзка с земята. Мислите наш он покой. Мисли той за нашия покой. Псалм 4 представляваш молитва преди сън. Тълкованието на псалма е благодарност към Бог, който успокоява нашите тревожни мисли и премахва страха от сърцата ни. Ръци слово твърдо, произнасяй словото уверено. Ръци е форма на глагола решати, казвам, говоря. Ук ферт хер отци чръв. Знанието откроява деянията на благородния от тези на червия. Думата ук носи корена на съвременната дума паука, тук е употребена в смисъл на знание. Хер е корен на думата херовим и означава блестя, благородство. Ци в смисъл на чиня, циня, върша. Чръв в речника на Найден Геров е специален вид ларва, използвана в преносно значение за хора, които се държат като гадини. Ферт е форма на латинския глагол феро, който е с много значения. Смисъла в глаголицата е бил малко по-различен. Между буквите от и ци е стояла буквата ща. Ук, ферт, хер, от ща, ци, чръв. Знанието носи светлина. Не искай, в смисъл на откажи се да постъпваш като гадина. Глаголът ща е употребен в смисъл на искам. Ша, ща, ер, ерай, ер, яд. Тишината, големия и малкия ще успокои. Ша е в смисъл на тишина, съдба. Ща е употребен като частица за бъдеще време. Ер голям и ер малък са употребени като символ за голям и малък, а ерей е с фонетична стойност в езика и. Затова го превеждам като съюз. Яд е глагол от прототурски език да легна, да заспя. В речника на Найден Геров със звездичка е упоменато значението на ер като сядло в смисъл на седло и значението сядяло в смисъл на птиче гнездо. Аз обаче предпочитам да запазя превода в този вид, тъй като смятам, че акцента трябва да падне върху тишината. Я, е, ю, енс, онс. Това е смисъла у нея. Буквичката я
като единична буквичка в речника на Найден Геров съществува като вметнат израз ха, ето, я. Произлиза от трето лице единствено число на глагола съм. Ю е употребен като единична буквичка, предлога у или в. Следващата буквичка е тясната носовка, наричана ens, от латинското ens entis, смисъла на, същността на. В латинската конструкция след entis следва същността, за която се говори. В нашия случай това е голямата носовка, която отново в речника на Найден Геров като единична буква е местоимението ней, именно трето лице, единствено число, женски род, винителен падеж. Йенс, йонс, кси, пси, фита, ижица, копа. Висшия смисъл на тишината е душата, доброто и връзка с Бога да намерим. Следва повторение на същите букви, но в ютирана версия. Ютираните букви са били използвани за важни църковни термини и чуждици и обикновено са изписвани като първи букви. Пример за това е думата език, когато се употребявала в смисъл на езика, на който говорим, се е изписвала с ютирана буква, а когато е ставало на въпроса за езика като орган за хранене, се е изписвала с нормална буква от азбука. Символа на латинската буква кси е изключително древен. Корените са му в финикийския символ самек, който е бил древен египетски иероглиф, изобразяващ колона. Смисъла на буквата е нося, уповавам се на. Символа на латинската буква пси има две възможности да бъде преведен. От една страна пси е абревиатура за псалм. Тя се е използвала в началото на всеки нов псалм в религиозните книги. Тоест, от една страна превода може да бъде да се уповаваме на религиозните текстове. От друга страна пси е с доста честа употреба като психе, душа. Сега за момент ще прескоча на последната буква копа, която не е имала фонетична стойност в български език. Доста рано отпада и нейната числова стойност е поета от буквата Ч. Копа е форма на глагола копати, копая. В глаголицата кси, пси и копа не съществуват. Там висшия смисъл на тишината се носи само от тита и ижица. И двете букви имат първообрази в древните писмености. Тита е символа тет, първата буква на тов, което е добро. Начинът на изрисуване на символа в религиозните текстове го определя именно като скритото добро от човека. Съществува и религиозен псалм, отреден на буквата тита. Последната буква на глаголицата е ижица, произлиза от латинската буква апсилон, y, което означава кука, връзка, съюз. В речника на Геров са записани думите ужица и южица, отново в смисъл на връзка и сноп. Аз смятам, че думата трябва да бъде разбита на две, като съюза и думата жица, която в църковния славянски език е използвана като връзка с Бога. Нека да чуем целия превод. Аз буквите зная, красноречието добро е, живейте в едно с земята, по начина по който дървото, така и хората. Бог мисли за нашия покой, произнасяйте словото уверено, знанието откроява добрите от лошите постъпки, тишината малкия и големия ще успокои, това е смисъла у нея. Висшия смисъл на тишината е душата, доброто в нас и връзка с Бога да намерим. Аз определям този акростих като духовна посявка. Повторението на азбуката
в този вид аз, бук и вядя е довело до формирането на определени качества у българина. Българският народ е ученолюбив и следва пътя на мъдростта. Българският народ е красноречив и утвърждава правдата. Българският народ е свързан с земята и небето и търси истината. Българският народ отграничава доброто от злото и следва пътя на добродетелта. Българският народ е миролюбив и следва пътя на любовта и поставя като висши идеал доброто.